Това малко е симпатично жилище, което още не е готово, но е доста завършено. Е нещо, което е добра инвестиция, наистина, но сега ще обясня и лошата страна на пазара. Какви са рисковете, за да може всеки, когато реши да закупи имот и да инвестира пари, да тегли кредити, да е наясно какво може да се случи. До момента, след покупката на имота, е инвестирано допълнително в обзавеждане на имота и вече повече от година имота е без електричество. През това време доста от собствениците завършихме имотите си в сградата и за съжаление лошата страна на това нещо е, че имаме чисто нова сграда с дограми, с нови врати, с алуминиеви парапети, които аз лично покрих, докато вървяха шпакловките на стълбището. Никой не го е грижа за общото и за общите части. Не вярвам на някой в жилището да е такова състоянието на стените, да е такова състоянието на подовете и всякакви хора да си хвърлят фасовете и боклуците в собствеността на хората. Но за съжаление сме в България, маниера, традициите, майсторите, които обитават сградата в момента, основно тук няма живущи, няма електричество, са все още с такъв менталитет, че общото не трябва да се пази, пазим си само нашето си. И имал съм практика да чистя целия вход. Да ме видите, казвам се Ангел Иванов, собственик съм на фирма Андромеда, недвижими имоти в град Плевен и вече 30 години нашата фирма е на пазара. Аз се занимавам малко повече от 20 години с това и съм видял доста неща. Сега ви връщам във входното